Здравейте! Десислава съм от Дървото на живота и днес искам да ви поканя и да ви подсетя, че утре на 11 в 16 часа на живо тук в страничката съм поканила една прекрасна дама, Гергана Димова. Една прекрасна дама, която съдбата ни срещна отново в живота, която дама също като мен е минала през ужаса на паник атаките. Утре пред вас ще разкажем две лични истории. Истории, с които ние не се срамуваме, истории, с които се гордеем, че сме преминали през този ад, бих казала, защото всеки, който има депресия, паник атаки, знае за какво става въпрос. Но ние двете не се срамуваме. Не се срамуваме да признаем, че и нас ни е сполетяла тази буря. Но от тази буря излизат само най-смелите. Най-смелите, които имат желание, имат и хъс да се лекуват и да намерят правилният метод, с който да бъде оборено това състояние. Затова утре ще разкажем и двете своите лични истории. Ще ви представим и методите, с които и аз, и Гергана Димова сме се преборили, които са ни помогнали, с които сме излезли от това състояние, защото изход има. Стига вие да имате желание да се лекувате, да се трансформирате и да преборите този ужас, който живеете, изход има. Промяната е вътре във вас. Вие само поискайте и то ще ви се даде. Заповядайте утре 16 часа в страничката Дървото на живота. А ние ще ви помогнем.